Аз съм Светлин Наков и вдъхновявам хиляди млади хора да се захванат с програмиране, технологии и да направят по-хубав живота си. Колегата Николай Недялков ме покани в проекта InfoStart и аз много се зарадвах, защото той ще даде възможност на много млади хора в България да поемат по пътя на програмирането, съвременните софтуерни технологии, мрежови технологии, въобще да станат IT специалисти, което пък е професия номер едно в света. Моята роля в проекта е да вдъхновявам младите хора да учат и да се занимават с технологии и програмиране и да преподавам в един от курсовете, конкретно в JavaScript програмирането. Курсът е за хора, които имат интерес към програмиране и технологии. Хора, които ще изграждат софтуерни приложения, веб приложения, ще правят въобще, ще разработват софтуерни системи. Това е за хора, които искат да учат нови неща, хора, които искат да се занимават с технологии, хора, които искат да имат една хубава професия, една стабилна работа и въобще благоденствие за много години напред в живота си. Програмата на курса по JavaScript обхваща основи на езика JavaScript, работа там с променливи, с цикли, масиви и въобще основните изразни средства, след което се навлиза вече в манипулацията на DOM обекти, взаимодействие с веб браузъра и накрая има за Ajax извиквания и работа с REST сервиси, JSON, jQuery и подобни такива съвременни JavaScript фреймворци, плагини и технологии. Относно целият курс програмиране, той е насочен към изграждане на един софтуерен инженер с фокус към веб разработката. Т.е. той започва с основи на програмирането, след това минава през веб технологиите, инструменти за създаване на веб съдържание, HTML, CSS, JavaScript и по-съвременни неща. Продължава с бази данни, веб услуги и накрая с веб приложения и фреймворци за създаване на съвременни динамични веб приложения, например като Gmail, като примерно Flickr и подобни, Facebook и подобни неща. До някакво такова ниво очаквам да стигнат най-добрите в курса. Хората, които се справят, ще могат да правят софтуерни приложения на едно добро ниво. Например, да направят собствен Facebook. Долу-горе това ще научат. От проектирането, събирането на изисквания, след това дизайна на база данни, дизайна на потребителски интерфейс и подобни неща и самото кодиране, писането на кода на приложението, така че това нещо да заработи. Мен ме вдъхновява възможността да подаря професия, работа и добър стандарт на живот на хиляди млади хора. Това съм го правил от много години насам и аз се боря за една голяма мечта. България, Силициевата долина на Европа, което ще бъде постигнато чрез топ образование в технологичния сектор, не само информационна технология и всякакви други, нанотехнологии, енергетика, биотехнологии и подобни, плюс предприемачески дух и инициативност на младите хора да правят собствени фирми, собствени продукти, собствен бизнес, а не да рубуват на аутсорсинг компании от целия свят. Естествено е за проекта InfoStart да научим от неговия вебсайт, защото това е IT проект и е нормално да се ползват дигиталните канали за информиране. InfoStart.eu е сайта, има и Facebook група, и YouTube канали и там на този сайт може да научите за лекторите, за програмата, за разписанието, кое къде ще се провежда, как ще се стримва, какви технологии ще се ползват, за да може да се гледат тия стримове, къде в кои офиси е присъственото обучение, какви са критериите за кандидатстване, участие и цялостната организация въобще на този проект.